ще разсъждаваме върху Римляни 15 глава. Мите ми подсеща последния път, когато съм бил тук, е било 12 глава. Или покрай Нова година ли нещо ме е слушал, но последно, като идвах при вас, говорих за Римляни, обаче беше доста по-нататъка. 10 ли, нещо такова. Но сега съм на 15 глава, така че ще разгледаме няколко неща. Тази 15 глава е много богата, много синтезирано казва толкова важни неща, които едва му успях да осъзная, да осмисля и да разбера. Тъй като Павел е много дълбок проповедник и Бог го използва да напише почти половината, че и повече от Новия Завет. И тук в 15 глава ще се спрем на няколко неща. Сега ще прочета една част. Да видим колко е часа. И 27. Добре. Така, четем 15 глава от първи стих, ако имате Библия или там в електронните устройства, където следите или слушате. Ще прочетем до 13 стих включително. Обаче ние силните сме длъжни да носим немощите на слабите и да не угаждаме на себе си. Нека всеки от нас угажда на ближния си за негово добро, за негово назидание. Понеже и Христос не угоди на себе си, но както е писано, укорите на онези, които укоряваха тебе, паднаха върху мене. Защото всичко, което е било писано отпреди, е било писано за наше поучение и чрез твърдостта и утехата от писанията да имаме надежда. А Бог на твърдостта и на утехата да ви даде единомислие помежду ви, по примера на Христос Исус. Така че единодушно и с една уста да славите Бога и Отца на нашия Господ Исус Христос. Затова приемайте се един друг, както и Христос ни прие за Божия слава. Защото казвам, че Христос стана служител на обрязаните заради Божията вярност, за да се утвърдят обещанията, дадени на бащите, и за да прославят езичниците Бога за Неговата милост, както е писано. Затова ще те хваля между народите и ще възпея името ти. И пак казва, развеселете се народи с Неговия народ. И пак, хвалете Господа всички племена и да го славословят всички народи. И пак Исаия казва, ще се яви Есеевия корен. И този, който ще се издигне да владее над народите, на него ще се надяват народите. А Бог на надеждата да ви изпълни с пълна радост и мир във вярата, така че чрез силата на Святия Дух да се преумножава надеждата ви. Ще спрем до тук, после ще продължим още малко надолу. Две много важни неща. Още в първия стих казва. Говори за силните и за слабите. И казва, силните са длъжни да носят немощите на слабите. А слабите се казва какво? Да не угаждат на себе си. И сега, първо да носим немощите си, тия, които казваме ние силните. И сега тук се повдига един въпрос. Аз от коя страна съм? Аз от силните ли съм или съм от слабите? Може да разбереме ние от коя страна сме, като си зададем въпроса, аз силен ли съм или съм слаб? Ако съм силен, тогава трябва да нося немощите на слабите. И втория въпрос към себе си го задавам, аз нося ли немощите на слабите? И отговора, ако е да, значи си силен. Ако не искаш, ако аз не нося немощите на слабите, а искам да си угаждам на себе си, тогава аз само си мисля, че съм силен.
тогава означава, че аз съм слаб. Защото казва, че слабите угаждат на себе си, а силните носят немощите на слабите. Какво означава да не угаждам на себе си? Как да разбера за кого живея, за какво живея и на кого угаждам? Ако вземем да напишем една биография за живота си, какво бихме написали в тази биография? Кога съм роден, къде съм учил, какво съм работил, за кого съм се оженил, какво съм постигнал. И когато опишеш живота си, изведнъж ще видиш за какво си живял. Целта ще лъсне. Искаш, не искаш. Другия вариант е да попиташ комшията. Там не се знае обаче какъв ще е отговора, защото комшията малко му е изкривена призмата. И не се знае доброто дали ще го запомни или само лошото. И сега един съсед поглежда през оградата. О, комшо, барбекю ли правиш? Да, вика. И какво правиш? Прави кюфтета. И той сега разбира намека, нали? И вика, а ти, вика, комшо, ядеш ли кюфтета? Така и ги върти на барбекюто. И той ям. А ядеш ли, вика, вчерашни кюфтета? И продължава да ги обръща. Той ям вчерашни. Ела утре. Така че мнението на другите за вас не винаги е това, което сте. Но доста често казват и истината. Затова как да разберем на кого угаждаме и за кого живеем? Когато се занимавах с спорт, една мисъл на треньора ми беше така много силно запомнена от мене. Той каза, аз искам така да живея, че в моя живот да оставя една следа. Следа, която да окаже влияние върху обществото, върху хората, да постигна нещо значимо, нещо важно, нещо, с което аз ще бъда запомнен в това общество. И за да го постигне това нещо, той си поставяше високи цели. И в мен идва един въпрос. Това каквато ти е целта, каквато цел си поставил, това е и смисъла на живота ти. Тоест, ако си поставил цел да следваш Господа и да кажеш думите аз и моя дом ще служим на Господа, тогава и животът ти ще върви в тази посока и ще разбереш какво вършиш с живота си. Може ли да имаме живот без цел? Може. Обаче, доста често дори един кораб, който тръгва в морето да пътува, той винаги тръгва от точка А до точка Б. Винаги има начало и крайна цел, където да стигне. А доста често ние живеем просто така, както върви потока, както върви народа. Без цел. Ако нямаме цел, никога няма да я постигнем. Тоест, ако ти не се прецелиш, стреляли сте с лък или с пистолет? Стреляли сте. Дори тия въздушните там с съчмите. Дето са. Значи, ти можеш да се целиш мишената и да стреляш и да не улучваш, обаче ако го направиш 100 пъти, има много голям шанс да оцелиш мишената. Но ако никога не се прецелиш, как ще оцелиш мишената? Така че, ако ние претендираме, че сме силни, ние трябва да носим немощите на слабите. Но за това нещо ние трябва да си го поставим като цел. Ако ние не си го поставим като цел в живота, нещо в което ние да се стремим, да се насочим и целенасочено да го правим, то от само себе си няма да се случи. Просто няма да се случи. Казва също, че
всеки от нас, казва Писанието, да не огажда на себе си, да огажда на ближния си, за негово добро и за негово назидание. Сега, с това нещо е много спекулирано. Вие, християните, сте много добри хора и ти, понеже си християнин, аз ще помоля за услуга и ти трябва да я направиш. И има хора, които много манипулират. Има хора, които се възползват от нашата добрина. Има хора, които виждат човек, който е готов да помага и да се грижи и те манипулира и те използва. И тук обаче е казано една много интересна дума. Да не огаждаме на ближния си просто по неговите прищявки, а да огаждаме на ближния си за негово добро и за негово назидание или за негово изграждане. Моето дете много иска да се качи на един стол и докато бъркам в тигана и пържа, и той да хване, и той да бърка и да пържи. И да... Аз няма му разреша. Има печка електрическа, която аз съм я оградил, защото той много иска да я пипне. И обаче ако бръкне с пръсти, там ще си изгори пръстите. И това са елементарни неща. Обаче аз правя тия неща за негово добро. Аз го спирам да бърка в тигана. Аз го спирам да пусне горещата вода и да си изгори ръцете. Аз го спирам и той реве и не иска. Иска да пипа. Обаче аз го правя за негово добро. Доста често, когато правим неща за нашия ближен, за негово добро, доста често той не ги харесва. И доста често даже реве и не ги иска. Обаче Христос се казва не угоди на себе си, а угоди на кого? На кого угоди Христос? Христос угоди на Отец. Той не угоди на хората. Той не дойде да угоди на хората. Той казва, аз дойдох да изпълня волята на моя Отец, който ме е изпратил. И тук достигаме до следния принцип, че аз не мога да угодя на хората, ако искам да направя това, което те искат от мене. Аз мога да угодя на хората и да послужа за тяхно изграждане и добро заради Христос. Понеже искам да угодя на Христос. Ако аз не живея за Христос, да угодя на Христос, никога няма да послужа на хората така, че да бъде за тяхно изграждане, назидание и добро. За да ги доведа дори и до спасение, за да им покажа Христос. Нещата са много свързани. Христос дойде и угоди на Отец. И така послужи на хората. Ако ти искаш да си силен и да носиш немощите на слабите, на първо място трябва да угодиш на Христос. Не трябва да слагаме каруцата пред коня. Има правилен ред, в който нещата се движат. Как да не угаждам на себе си? Много труден въпрос. Всичко в моята плът и в моето естество иска да взима. Да взима. На морето Спасителя свири на един. Ей, митничаря, излез! Той излиза. Как разбра, вика, че съм митничар? Ми вика, всички плуват така, ти вика, плуваш така. Всичко дърпаме за себе си. За нас. Така, с двете ръце. Ако може и с краката ще дърпаме да хванем кокала, по-добрата заплата, по-доброто работно място, магазина, по-хубавата храна, по-качествената и ако може по-евтината. Как да не угаждам на себе си? В Матей 16:24 се казва, че ако не се отречем от себе си и не вземем кръста си, не можем да бъдем негови служители. Павел също казва, че
Ако човек не умре за себе си, той не може да се роди отново. Ако не съблече стария човек, ако не умре, това е. Много е просто, но е много трудно. Как да се отрека от себе си? Да, разбрах, че трябва да умра. Хубаво. Това в какво се изразява? Да се откажа от себе си. Да се откажа от моите си амбиции, от моите си цели. И аз като се откажа от моите си амбиции, от моите си цели, какво остава? Аз оставам безмислен живот ще водя. Безцелен. Не. Ще взема неговите цели. Ще взема неговите амбиции. Защото Христос не дойде със своите си цели и със своите си амбиции. Той не дойде да угоди на себе си, се казва в 3 стих. Той не дойде да угоди на себе си. И това е много и директно свързано с силните. Силният не угажда на себе си. Силният носи немощите на слабите. Ако аз се отрека от себе си, от своите амбиции, от своите си цели и взема това, което Бог има за мен, тогава ще мога да му послужа. Няма друг начин. Другото е нагаждане към ситуацията, адаптация. Ние сме много добри в това. Маската слагаме, ризата и микрофона пада. Защипал съм го за копчето, защото и го бътнахме. Много сме добри да се нагаждаме. Да си купим камуфлажни дрехи, да се маскираме и да изглеждаме лъснати. А отвътре? Затова казва, че човек гледа на лице, а Бог гледа на сърце. И тук вътре не може да го скрием от Него. Пред хората може да се замаскираме. Благоприличен вид, добро поведение, добри обноски, добри намерения, добри желания, добри цели. Но рано или късно всичко лъсва. Учениците оставиха всичко. Рибари, занаятчии, данъчни, оставиха всичко, отказаха се от това, което правеха и тръгнаха след Христос. Това е модела. Няма друг модел. Ма ще кажеш, много е крайно. Не е съвременно. В днешно време ти трябва да имаш кариера, ти трябва да имаш успех, ти трябва да си някой, ти трябва да натрупаш състояние, ти трябва да построиш къща, трябва да посадиш дърво, трябва да имаш деца. Аз не казвам, че не трябва да имаме такива неща. Нека да разберем ясно, че ако сложиш на първо място Господа и вършиш Неговата воля, всичко останало ще ти се прибави. Да чуя едно амин. Съгласни ли сте? Ние сме Негово тяло, Негова църква. И Той от нас иска да го следваме. Първо и най-важно нещо. И всичко останало ще ви се прибави. Обещал ли го е? Обещал го е. Прави ли го? Аз свидетелствам. Прави го. Мога да кажа за себе си. Нека вие сами кажете пред Бога, така ли е? Ама защо Той има повече? Не гледай в паницата на ближния си. Гледай това, което Господ има за тебе. И го приеми като най-доброто, което Бог има за тебе. Най-добрият пример след Христос бих казал, че е Савел. И той има смелостта да го пише това нещо. С живота, който е показал. Защото той беше Савел. Защото той остави всичко. Умря. Даже си смени името. От Савел стана Павел. От велик стана малък. Нали знаете, че Павел означава малък? И последва Христос. И последва това, което Христос иска от него. Това направи.
И така, Христос е невероятен пример за нас, Павел е невероятен пример за нас, за това, че това нещо е възможно. И за това, че това нещо носи невероятен плод и успех в живота на всеки един, който се е отрекал и го е последвал. Какво се казва в Словото? Че ако човек не остави баща, майка, родители, къщи, деца и не дойде и да ме последва, не става. Остави живота си, за да го спечелиш. И когато оставиш всичко и Христос стане цел номер едно в живота ти и живееш, за да му служиш, тогава се казва, ще ти даде много повече и бащи, и майки, и синове, и дъщери, и всичко необходимо за живота. Обаче, ние се съмняваме. И когато се съмняваме, не го правим. Но ако повярваме на тези думи, ще го направим. И тук е ключа. Ние не му се доверяваме. Господи, това изобщо ще стане ли? Възможно ли е? Ма ти ще го направиш ли? Ако не повярваш и не тръгнеш натам, никога няма да разбереш. Никога няма да разбереш, ако не повярваш. Затова, като чуеме Неговото Слово, не трябва да закоравяваме сърцето си, а да повярваме. Там е ключа. Като го чуеш, че ти ако искаш да си силен, не трябва да огаждаш на себе си, а трябва да умреш за себе си и да вземеш Неговата воля и да живееш, повярвай го. Това не е лъжа. Повярвай го. И Господ ще благослови и ще трансформира живота ти. Ще го промени. Клоните, които са изсъхнали, ще ги отреже. И ще се появят нови клони, които са живи и ще дават много плод. Но не от нас си, а от Него. Защото плода е Негов. Извинявайте. Тук не мога да издиша човек, бе. Това микрофон всичко хваща. И така, велики хора не са тези, които са абсолютно безгрешни, които не правят никакви грешки. Напротив, едни от най-великите хора са тези, които се предават на Христос. И Христос ги използва и работи чрез тях и върши велики дела. Павел е един такъв пример. Той е един от най-великите. Защо? Защото той умря за себе си. И позволи на Христос да работи чрез него. Така стана и с всички апостоли. Умряха за себе си, посветиха живота си напълно на Христос и Христос направи велики неща с тях. Не те! Христос направи велики неща с тях. Павел, когато беше Савел, с неговите си сили видяхте какво направи. Убиваше хора, гонеше църквата. Беше противник на Бога. Когато умря за себе си и прие това, което Христос има за него, погледнете какво стана. Родиха се много църкви, бяха спасени мнозина хора, бяха изцелени мнозина хора. Беше прославено името Христово. Той нарече себе си малък, скри се зад Христос и остави Христос да бъде на първо място. Стига до тук с тази част. Сега ще преминем към втората част. Там още по-ми харесва някои неща, които говори. Сега ще прочетем от 14 стих до само да видя до 20 ли беше. Да, до 20, от 14 до 20 стих на 15 глава. И самия аз съм уверен във вас, братя мои, че самите вие сте пълни с благост, изпълнени с всякакво знание
и че можете да се наставлявате един друг. Но за да ви напомня някои неща, пиша ви до някъде по-дързостно поради дадената ми от Бога благодат. Да бъда служител на Исус Христос между езичниците и да свещенослужа в Божието благовестие, за да бъдат езичниците благоприятен принос, осветен от Святия Дух. И така, колкото за това, което се отнася до Бога, аз имам за какво да се похваля в Христос. Защото не бих се осмелил да говоря за нещо, освен за онова, което Христос е извършил чрез мене, за да приведе езичниците в покорност на вярата чрез моето слово и дело, с силата на знаменията и чудесата, с силата на Святия Дух Божий. Така че от Йерусалим и околностите му, дори до Илерик, напълно съм проповядвал Христовото благовестие. Айде и 20 стих. Обаче имах за цел да проповядвам благовестието така, не там, където вече беше известено Христовото име, да не би да градя на чужда основа. Страхотно! Павел казва нещо много ключово, че той не иска абсолютно нищо да вземе за себе си. А всичко, което е направил, постигнал, е Христос. Не аз, казва, а Христос в мене. Не бих се осмелил да говоря нещо. Даже не иска да говори. Освен онова, което Христос е извършил чрез мене, за да приведе езичници в покорност на вярата чрез Словото и делото. Уникално. Тук достигнах до следните разсъждения, в които осъзнах, че Павел казва: аз съм свещенослужител в благовестието. И това много ми хареса. И да бъда свещенослужител на Исус Христос между езичниците и да свещенослужа в Божието благовестие. До сега не бях го забелязвал, че той нарича това, което прави, свещенослужение. Тоест, той нарича себе си свещеник. В Стария Завет разбирането за свещеник е много ясно. Евреите много добре са разбирали кои могат да бъдат свещеници. Свещениците не може да бъде всеки свещеник. Свещеника трябва да бъде от Левиевото племе. Защото Левиевото племе е отделено от тях само да има свещенослужители. От никое друго племе. Тоест всички останали 11 племена, от тях не може да има свещенослужители. Само от Левиевото племе се избират свещенослужители. От Левиевото племе се отделят хвалители, служители в храма, тия, които преслужват, тия, които свещенослужат. От тях се избира и един първосвещеник. И той може да бъде само един. Защо обяснявам това? Защото той нарича себе си, Павел, свещенослужител. Той не е от Левиевото племе. Обаче нарича себе си свещенослужител. Защо? Защото каза, че той е изпратен от Исус Христос, от самия Бог, да послужи на езичниците. И фактически, какво прави той? Той отива, носи благовестието до езичниците и казва: за да бъдат езичниците благоприятен принос, осветен чрез Святия Дух. Какво правиха свещенослужителите в храма? Те принасяха жертвата на олтара и свещенодействаха, свещенослужеха в храма.
взимаха жертвите, които се носят от хората, принасяха ги пред Бога, част от жертвата се изгаря, част от нея се вари и се яде, които нямаха пари за агне или теле, можеха да вземат и да пренесат гълъб, горголица или хлебен принос, или от първите си плодове. И всичко това го взимаха свещениците и го принасяха пред Бога. Голяма част от тези приноси служеха за тяхна храна и за да могат да живеят. Тъй като те, на свещенослужителите, им е забранено да работят. На тях им е забранено да работят. Тяхната работа беше денем и нощем 24 часа да служат на Бога и да ходатайстват за народа. И Павел нарича себе си свещенослужител, изпратен до езичниците. Да принесе езичниците като благоприятен принос. Уникално. Какви думи използва? Осветен от Святия Дух. Достигнах до следното заключение, че всеки, който служи на Исус Христос с благовестието, е свещенослужител. Осъзнавате ли го това нещо? Че ние сме свещенослужители. Отделени от Бога да занесем благовестието и тези, които се спасяват, да бъдат благоприятен принос пред Него. И ако ние претендираме да сме силни, ние трябва да го правим всичко това. Ние трябва да носим благовестието до тези, които погиват. Дали те ще го приемат? Това не ни касае. Нашата работа е да го занесем. И носенето на благовестието е нашето свещенослужение. И когато благовестието достигне сърцето на тези, които не са повярвали и се спасят, те се явяват като нашия благоприятен принос пред Господа. Уникално. И Павел казва, толкова много църкви съм основал, толкова много хора са спасени, толкова много хора съм обучил да служат на Христос, толкова много служители има. Обаче аз не смея да се похваля с нищо. Не аз, а Христос извърши всичко това. Христос чрез мен. Защото ако ти претендираш, ако аз претендирам да съм силен, аз трябва да умра за себе си. И трябва да позволя Христос да работи чрез мен. И когато Христос работи чрез мен, такива са плодовете. Благоприятен принос, спасени хора, доведени до Христос. Уникално. Всички благовестители са свещеници на Бога. Ако ти някога си благовествал за Христос, ти си свещенослужил. Защото си вестител на Божието послание до тези, които погиват. Не на твоето послание, не на моето послание, на Божието послание. Когато работех в един ресторант и там страшно много ми се подиграваха. Нали? О, я кажи сега тук колко грехове съм извършил. О, ще ми опростиш ли някой грях? О, я това, о, я онова. И аз не им оставях длъжен. И им казвах, добре, вие като толкова разбирате и като сте толкова наясно с Божиите работи, я ми кажете кой е автора на Библията. И те гледаха умно. Или ги карах, ако имаш Библия, отвори, викам и виж автора, кой е писал. Или викам, като толкова разбирате, знаете ли 10 Божи заповеди? И те почват, не кради, не лъжи, не убивай и до тук. Само 3. И викам, ако искате нещо да ви кажа за Бога, бъдете по-сериозни.
и имайте добро отношение. Защото това, което ви говоря за Бога, това не е мое послание, а това е Неговото послание. Аз не съм си го измислил. Аз съм го прочел от Неговото Слово. И това, което пише в Неговото Слово, аз това ви казвам. Аз не съм си го измислил. Ако Бог казва, че това, което правиш, е грях, не съм го измислил аз и не те обвинявам аз за грях, а Той. И няма аз да те съдя, а Той ще съди. Така че аз от Христова страна съм посланник. Ние от Христова страна сме посланници. Носим Неговото послание. И като от Христова страна молим този свят, примирете се с Бога. Не с нас, с Него, с Бога. Така че ние сме служители, свещеници на благовестието, посланници на Христос, които носим до този свят благовестието. И по този начин ние свещенослужим. Чудя се да ви разкажа ли една история. Айде ще ви разкажа. В този ресторант псуваха и ругаеха, ама това беше за добър ден, за добро утро, за здрасти. Това беше така. И просто главата ми се надуваше ужасно. И работех 14 часа на ден. Отивах в 10 сутринта и се прибирах, когато свърши работата. В 2, в 3, в 1, в 12. Много рядко в 11 часа вечерта. Много рядко. Ужас беше. Много работа, постоянно прав. И с тия хора прекарваш 2 дена, работиш, 2 почиваш. Или беше 3 дена по едно време, 3 почиваш, пък го намалихме на 2 дена. И аз им казах, ей хора, бе, спрете да ругаете и да псувате, бе. Ние вика го правим за майтап. Ама викам, не го правите за майтап, защото викам, Словото пише, това, което е в сърцето на човека, това е в ума му, това е на устата му. Аре, викам да се хванем на бас, че вие не може да изкарате 24 часа без да ругаете. Можем. Айде, викам, ще се обзаложим. И се хванах с 2 от готвачите на бас. Ако изкарат 14 часа, докато сме заедно, без да излезе от устата им епитет, ругатня, обидна дума, лоша дума, те печелят баса. Ако не излезе. Ако излезе, аз печеля. Какво печеля? Единия ще ми даде 5 лева и другия ще ми даде 5 лева. Ако аз загубя, аз ще дам 10 лева на единия и 10 лева на другия. Двойно. Даже аз ще дам 20, те ще дадат по 5. Обаче аз бях сигурен в печалбата си. Те не го знаят. И се обзаложихме. Сутринта, като се видим на работа, в момента, в който се видим в съблекалнята, баса влиза в сила. Свършва, когато се съблечем дрехите работните, облечем си дрехите и си излезем от ресторанта. Правиме го. Човеко, искам да ви кажа, няма такова спокойствие. Първите 2 часа. Тишина. Няма ругатни, няма псувни. Обаче мълчат. Затворили си устата и нищо не говорят. Не смеят да си отворят устата. Защото ако отвори устата, ще излезе някоя псовня. И мълчат. Айде, викам, кажете нещо, какво млъкнахте? И мълчат, нищо не казват. А всички в ресторанта, ние сме около 8 човека, бяхме в топлата кухня и 2 в студена. Всички знаят, че сме се фанали на бас и гледат майтап. И единия се подпрял така на прозореца и гледа навън. И там дойде една от сервитьорките и нещо си шушукаха. И аз го чух, че говори някакви глупости, ама викам, трай сега да ти е мир на главата, още малко поне. Нали? И както си стои и другия готвач минава, судря го по газа и вика, аре, вика, работи, бе, ко правиш тук? И той като се обърна, като му тегли една псовня. И те 2 помежду си са. Нали? И аз викам, аз какво ви казах? Викам, това, което е в сърцето на човека, това е в умът му, това е на устата му. Ти не можеш да говориш друго, понеже този, който е в теб, трябва да умре и да се роди един нов човек.
Викам, аз бях същия. Псувах и ругаех. Но като повярвах, умрях. И се роди ново естество. Нов човек, който има нови копнежи, нови желания. Който копнее по Бога. И спечелих 10 лева. И отидох и купих пуканки, такива работи и ги почерпих. Обаче, от цялата случка аз исках да им обясня това, че човека, който е повярвал и вярва в Христос, защото те постоянно се бият гърдите, и аз вярвам, е новороден. Той има ново естество, нови копнежи. В сърцето има друг човек, друг дух. Един ден каня един от тях на църква. Викаме, ела с мен на църква в неделя. Вика, много е хубаво това, което правиш, че ходиш на църква, много е добро, ама няма да дойда. Викам, защо бе? Защото, вика, ако дойда, трябва, вика, да се променя. Пък на мен, вика, ми харесва така. Ма беше честен. Трябва, вика, да се променя. Пък на мен, вика, си ми харесва така. Да си псува, да си кръшка, да си ходи по други жени. Това е. Истината е такава. Да, кръшка означава да... Да, така да не бъде верен на дома си, на семейството си, ами да ходи по чужди жени, да си позволява, нали, по-малко така, да си позволява. Да лъже по-малко, да краде по-малко, така да. По-малко. Нали. Всеки си слага граница. До тук може. По-малко може. Много не. Да, обаче Господ иска от нас, той, дето иска по-малко, да умре. Не да е жив. И да не е по-малко, ами да дадеш всичко. Абсолютно всичко. Абсолютно всичко. И така Павел открива точно това, че той е свещенослужител на Исус Христос, изпратен сред езичниците. И всеки един спасен е благоприятен принос пред Христос. И иска от нас ние да бъдем свещенослужители в благовестието. Да сме свещеници. Да се отделим за това нещо. Да се осветим. Да мислим за това нещо. Да се прецелим. Да си поставяме цели и да го правим. То няма да дойде от само себе си. Павел случайно ли ходи на 3 мисионерски пътувания, за които знаем? За 3 знаем. Случайно, така, хоп, айде, някаква екскурзия и тук, аз ще отида. Ако някъде пък ми се отвори врата да споделя за Христос, ще го направя. Айде, ходим си изкараме готино, плащче ще има, ресторанче, ще хапнеме, кебабчета, кюфтенца, ще пием една бира. Бира може. Не, той си постави цел. Той постави цел и сега. И каза, аз искам да отида в Испания. Но когато тръгвам за Испания, ще дойда, защото се надявам да ви видя. Като минавам и вие да ме изпратите за там, след като се наситя до някъде на вашето общение. Той си поставя цел да го постигне. Как може живота ни да е без цел? Господи, води ме. Постави си цел, бе. Ти знаеш какво иска от тебе. Постави си цел и я гони. И Господ ще благослови да успееш и да направиш много повече от това, което си желал. А знаете ли, че Той поставя в сърцето ни желанията? Уникално. Хем иска ние да сме дейни, хем иска ние да си поставяме цели, хем Той ни ги влага в сърцето. И това е красотата. Да бъдем партньори с Бога, съработници, свещенослужители на Неговото дело. Хем ни дава свободна воля да творим и да направим така, както ние преценим. Хем Той е заедно с нас в цялото дело. И във всичко това да се прослави Христос. Не ние,
а да се види Неговата слава, да се види Неговото дело, да се види как Неговия дух ни води и как успяваме. Не защото ние сме велики, а защото Той е велик. И нека да се научим да се скрием в Него. Така както Павел го прави. За всичко, което Христос извърши чрез мене. Той го извърши, не аз. Той го извърши. Това е от мен тази сутрин. Бъдете благословени и бъдете свещенослужители на Христос. Изпълвайте се с Неговия дух. И накрая тук завършва към края на главата. Аз не я прочетох, но... ето, 19 стих беше, че когато правиме това, с сила ще ни следват знамения, чудеса от Святия Божий дух. Павел никъде тук не го прецели това нещо. Никъде не го каза като цел. Моята цел е да стават чудеса, да стават знамения, да е силата на Бога да се излива. Не! Той си постави цел да отиде в Испания и да занесе благовестието. А всички останали неща Господ ги вършеше. Когото реши, изцелява, когото реши, възкресява, на когото реши, Той решава. Да, ние имаме власт и ние да вземем решение, но ние сме водени от Него. Това е истината. Бог да ви благослови.